За първи път след обявяването на платформата аз имам среща с граждани. И вие сте първи инициативен комитет, който може да каже, че подкрепя моята кандидатура на базата на това, което е написано. Ще продължа да я обсъждам с вас ден след ден, седмица след седмица, в продължение на 2 месеца. И се надявам тя на края на август, началото на септември, да бъде с още по-смислени идеи и с още по-ясни отговори на въпроса как. Как ще направим така, че да се сбъднат нещата, в които вярваме и които искаме да постигнем. Аз наистина смятам, че бъдещето ни е на кръстопът, че ние самите като хора сме на кръстопът. Или ще се впишем в модерния 21 век, или ще залинеем и постепенно ще изчезнем. Казвам го с цялата болка от последните проучвания, казвам го с цялата болка от фактите, които показват, че въпреки влизането на България в Европейския съюз, много хора напускат България, че много специалисти търсят реализация навън, точно реализация. Това е много силен предупредителен сигнал за всички ни. Какво не ни достига? Не ни достига обединение, не ни достига национален консенсус. И затова всяка една институция трябва да работи, за да може това да стане факт, да се постигне. Аз искам да го започнем през изборите за президент, защото това е очевидният избор и според Конституцията. Това е институцията, поста, който осигурява обединението и единството на нацията. На мен не би ми било трудно да мисля и да работя по този начин, защото съм го правила в продължение на всичките тези години, в които ден след ден постигахме мечтата за присъединяването на България към Европейския съюз. Аз много ви благодаря за подкрепата. Благодаря ви, че сте тук.